Преди да видим състезанието при дамите, имаме удоволствието да се насладим още веднъж на победата на Албена Денкова и Максим Ставийски. За първи път в историята българи на първото място, на най-високото място на почетната стълбичка на финал от Гран-при сериите по фигурно парзаляне. Албена и Максим спечелиха златните медали тук в Санкт-Петербург. След като бяха втори в оригиналния танц и след една прекрасна и изпълнена брилянтно волна програма, българите успяха да стигнат до златото. Второто място заеха канадците Мари-Франс Дюброл и Патрис Лозон. И трети са руснаците Оксана Домнина, Максим Шабалин. Медалите връчват члена на изпълкома на Международния олимпийски комитет и президент на Международния кънки съюз Отавио Чинкланта, а в момента купите връчи президентът на Руската федерация Валентин Писеев, една изключително влиятелна личност в света на фигурното парзаляне. Честито, госпожо президент, каза Отавио Чинкланта на Албена по време на награждаването в Париж на старта от Гран-при, който също ви показахме по Българската национална телевизия. Нямаше възможност да чуем какви са думите му сега. Знаете, че Албена Денкова е президент на Българската федерация по кънки. Надявам се, че с това ще се сложи едно хубаво ново начало на ледените спортове в България, на фигурното парзаляне и на шорт-трека, защото това са спортове, които са на изключителна почит и в семейството на олимпийските дисциплини. Спортове, които се нуждаят от може би малко повече финансиране и, разбира се, много желание, много труд, много талантливи деца, които сигурна съм България притежава. Честито на българските шампиони, честито на Албена и Максим. Наистина доста им костваше, доста напрежение им костваше, за да стигнат до златото в Санкт-Петербург. А сега нека да чуем и химна на България.